вас, млади хора. Ако четете вече докладите на европейските специалисти, както и на българските, трябва да сте наясно, че фотоволтаичните паркове не са нещо безопасно. Нито за хората, нито за земята, нито за природата. На 50 метра от къщите на тези хора в Старци. Затова тук има много хора от Старци, от гражданската публика. Така че 22 година дори без обществено обсъждане. Вие сте гласували това решение. Благодарение на кмета на Старци вече е събрана подписка. Вече е насрочено обществено обсъждане. Там, в селото, жителите, които да решат искате ли не искат фотоволтаични паркове. И на тук, пред вас, Общинския съвет, след това обсъждане, ще бъде внесено предложение да отмените това решение. Защото да сечете гора е лесно, да унищожавате природа е лесно. Но няма нищо по-голямо от здравето на хората, което ви застрашава с това решение. Разберете, че това инвестиционно намерение не е добро за човека и за здравето ни. Разберете, че трябва да провеждате обществени обсъждания и това ви задължава закона и вече практиката на Върховен административен съд, преди да взимате такива решения. Действително, политиката е неправилно на България в законодателството по отношение на стартиране на фотоволтаични предложения и ветрогенераторни паркове. Но това скоро ще се промени, бъдете сигурни. Вече е готов закон за мораториум и тук има народен представител и аз се обръщам и към него. 20 неправителствени организации ще внесем мораториум, а още другата седмица за спиране на тези безумия и тези строежи. Така че, моля ви, млади хора от Общински съвет, няма нищо. Ничий джоб не е по-важен от народа български и от земята български. Спрете това безумие. Моля ви, отменете това решение, след като получите решението на населението на село Старцево. Защото няма да оставим този проблем. Така ние пътуваме из цяла България и следващия път, когато се наложи да гласувате точката, тук няма да има само хора от Старцево и от Петрич, а от цяла България. Защото България е българската земя, загива под фотоволтаици и ферми и ние трябва да народа български да спрем това. Надявам се на вашия разум. Браво! Браво! Цялата вина върху кмета на Старцево, въпреки че те от 2 години ли обжалвате решението на РИОСВ Монтана. Той говори, че от 24-та не знае, въпреки че има съдебно решение вече по този въпрос и административният съд е отхвърлил искането им срещу решението на РИОСВ. Благоевград ли беше? Да, защото те решения се оказват необжалваеми по закон, за съжаление. Така че Росен за това реагира, вдигна ръка, поиска да вземе думата, да кажем първо, че не му е отговорено по това, което е входирал, и второ, че няма право кмета, който е внесъл лично, нали лично той го е внесъл за гласуване на Общински съвет това предложение, да хвърля върху други вината. Само мога да поздравим кметове, които работят с интерес на гражданите. Ама виж го кмета на общината какво прави. Говори срещу местните жители. Пазарджик 2-0 е това. Пазарджик 2-0. Биха журналисти, след което журналистите бяха разпитвани 2 часа, а нападателя полицията каза, че не може да го открие. Да, и още няма никакво развитие, нали? Цяла България го разбра. Както и тук ще има развитие, така и там няма да има развитие. Цяла България го разбра, на същия този, където дойде да купува гласове, в Пловдив пере пари, нали, в строителната марка. Методи Петков от Буковлак. Да. И видяхте ли как ни изблъскаха всички общински костюмяри, се фърлиха и така на тълпа и ни изблъскаха навънка. И на дамите посягат, на дамите. Ами посягат, да. Не са познали, ще да играят с Ангелинка. Не са познали. Да питат кмета на Симитли.
Росен е жив и здрав. Всички да сме здрави. Спокойно. Народ. Тук ще има друг рейд. Друг път. Ами не, аз видях, че стана е така и тогава отидах там в мелето и ще ви дадат. Искаш нещо да кажеш? Ами аз нямам. Аз бях до нея.